Гледане на телевизия от деца в предучилищна възраст. Телевизията е пасивна медия, детето ви няма да научи от нея толкова, колкото би научило, ако бъде ангажирано в процес на обучение или комуникиращ човек. Когато е на възраст от 2 до 3 години, детето трябва да гледа максимум половин час телевизия или DVD на ден. Някои телевизионни програми имат образователен ефект, но ако прекалява с гледането на телевизия, детето ще стане неспокойно. Възможно е също така да пострадат стойката, физическото състояние, способността за социални контакти. Подбирайте внимателно телевизионните програми. Анимационните филми може по принцип да се харесват на децата, но някои от тях са предназначени за по-зряла аудитория. Те може да засягат теми, които дете в предучилищна възраст не може да разбере, или да включват плашещи герои, например чудовища. Винаги първо гледайте материала изцяло, за да се убедите, че е подходящ. Дори симпатично изглеждащия дух може да изплаши детето и да стане причина за поява на кошмари.